11 век, нали, при Константин Мономах, да се благодарение на любимеца на Симеон Антонов, Михаил Сел, и на други хора да се възобнови това висше образование, но истината е, че пък и висшата образованост никога не е изчезвала. Било като частни учители, било като някакви кръгове. Този спор дали е учил Симеон в Магнавра или в студийския манастир също до голяма степен е лишен от смисъл, тъй като в студентската школа на практика се учило вероятно същото и вероятно едни и същи хора са работили, грубо казано, на двете места. Сега, няма да обяснявам тук какво е тривиум и какво е квадривиум. Много благодаря на Николай Христомов, че обърна внимание на това, което нали, че Симеон изоставил учението и станал монах. Сега изоставил това фигуративно казано, но за мен няма основание да не вярваме на Лиотпран, тъй като в случая това не му върши никаква работа. Той ще отмъщава на Византия, не на Симеон, нали, ако разсъждаваме съвсем буквално. Но, примерно, същата професор Лиляна Симеонова казва, ето той е завършил само тривиум, тъй като там се цитират, нали, Аристотел и Демостен. Да, има много други сведения, че владеял музиката, че разбира от астрономия и астрология, да речем, като се подиграва с Филофакта, ми кажа, не, правото е да познае по слънцето, нали, след като много познава, и че свири на златни струни, нали, той е завършил. Ние първо не знаем дали този тривиум и квадривиум в класическия си вид е в Магнаурската школа, но очевидно той има абсолютна пълнота на образованието и в това личи от цялата му така... Умения при различни мисии. Умения придобивани и в последствие отработени в целенасочен процес на преподаване. От пространното житие се разбира, че свети Кирил е високо ценен, цитирам, като не можаха да го придумат да остане, помолиха го да приеме преподавателска катедра и да преподава философия на туземци и чужденци. Край на цитата. Самия израз да приеме катедра би могъл да се разбира като да ръководи катедра или като да приеме преподавателска позиция в образователна институция, в случая Магнаура. От друга страна, проявените умения ни дават възможност да се опитаме чрез показаното да реконструираме особеностите на преподаване през 9 век. В литературата, отнасяща се до въпросите на комуникацията, се акцентира в по-малка степен върху рецептивното измерение, слушане и четене на процеса на общуване, в сравнение с продуктивното говорене и писане. Пространното житие на Кирил, както ще видим, го представя като умел оратор, т.е. говорещ, но не бива да се пренебрегва и факта, че в ситуация на диспут визави, т.е. лице в лице, е задължително и умението да се изслушва опонента, да се осмисля аргумента и дори да се разбере позицията му, за да се изгради оптимална. За Михаила неговото монашество, което той приема през 1054 година и с което остава по-известен, разбира се. Псел е роден в Константинопол, столица не само на Византия, духовен център на целия византийски свят, в семейството на Теодота и някой си, неизвестен по име Псел, някъде през пролетните месеци на 1018 година. Това, че личното име на бащата не се е запазило, въпреки че по думите на неговия син произхожда от родословието на Ипати и Патрики, т.е. хора с високи титли по това време, а това на майката е добре известно, не е никак случайно. Това се дължи на силната връзка между двамата, между майката и нейния син, който и посвещава Янаен Коми, едно хвалебствено слово. От текста е научаваме, че Теодота не е била съвсем необразована, което е доста необичайно за жена по това време и определено заслужава специално споменаване. Именно на любознателния характер на своята майка и на нейната прозорливост той приписва собствената си привързаност към словото и науката, както и възможността да напредне в тях. Въпреки че няма стриктни правила кога едно дете започва да посещава училище в Византия, като това зависи преди всичко от желанието на родителите, които изконсурират обучението му, за обичайно се смята това да се случва на възраст между 6 и 8 години. Той е кръстник, императора на ромейти към архиепископа на Новия Рим. В отговор патриарх Фотий изпратил писмо до Борис, в което го информирал за основните християнски догматични и канонични истини. По същото време от Византия били изпратени в България мисионери, за да подпомогнат и ускорят процеса на катехизирането на новопокръстените. Разбрал, че от Костопolската катедра църквата в България няма да получи така желаната автокефалия, скоро след прочитането на патриаршеското писмо княз Борис се опитал да
се дистанцира от патриарха в Константинопол и изпратил делегация в Рим в състав Кавхан Петър и воителите Йоан и Мартин, която била приета в Латеранския дворец на 29 август 866 година. На Христос. Тази централна сцена е изключително ясна. Това, което е неясно, са двата релефа от едната и другата страна, които обграждат нещо като балюстрада, която разделя пространството на две, пространството, в което е Христос и пространството зад него. Имаме едното, как да кажа, история и съвременност в едно и също пространство. Барелефът отляво отразява олтар, над който Христос поставя визуално Познава с семейството на Константин Кирил и Методий. Бащата на Кирил и Методий също се казва Лъв и както се отбелязва в пространното житие Друнгари, той е заместник, военен управител под властта на стратег в Солун. А Лъв е по това време архиепископ на Солун. Именно той забелязва дарбите на Константин Кирил и той е човекът, който уведомява, запознава своите колеги в Магнурската школа с едно такова талантливо дете и по негова препоръка Константин Кирил е изпратен в Константинопол, където записва да учи в Магнурската школа. Така че славата на Константин, неговите големи способности се разнася и в столицата Константинопол. И тук цитирам: царският управник, който се нарича Логотет, като чу за неговите дарби, за неговата мъдрост и прилежно учение, което беше вродено у него, прати да го повикат да се учи с царя. Като чу това, момчето се запъти с радост. А в проложното житие на Константин Кирил в тази връзка се отбелязва: отрочето беше много мъдро, взеха го в царския дворец и царят го предаде на Логотета, философ Теоктист. Край на цитата. Съвременниците на Константин са имали свои представи за вроденото, способностите и дарбите от човека и това, което трябва да се придобие по пътя на възпитанието и образованието. Християнската вяра. Тази сила за духовна обнова, просвета и благочестие у българите през 9 век несъмнено извира от Божията благодат, която нашият първоучител свети Константин Кирил усилно е измолил за народа ни. Чудото на българския златен век безусловно настъпва и заради това, че в лицето на Кирил Методиевите ученици българският цар всъщност оказва гостоприемство на самата Божия премъдрост, която имаше сърцата им за свой престол. Нека с цел вникване в това чудо отново да свържем прекръстването и просвещаването на нашия народ с личността на свети Константин Кирил. С многомъдрието си, проявено още на 7 годишна възраст, имам предвид съня, който той е имал за девицата премъдрост, свети Кирил се извисява като един от най-великите аристократи на духа и знанието, редом с живелия 18 века по-рано свети пророк и цар Соломон. Константин Кирил философ показва, че човек може да бъде и съавтор на битието си. Като съавтор на битието си, значи той трябва да бъде той трябва да се отнесе към света по правилен начин. На правилния начин включва той задължително да назове нещата и света по богоугоден начин. Удоволствие да бъда част от този форум. Аз съм възпитаник на Православен богословски факултет. През 2001 година се дипломирах като магистър иконограф. Вие ми преподавахте в магистърска програма Религия и образование, която завърших в Богословския факултет в Софийския университет. Там защитих и докторска дисертация.
на тема Богородичният акаци с българската църковна живопис през Възраждането. Сега моите търсения са свързани с творчеството на Захарий Попхристов Радойков, самоковски зоограф. Той свързва своя творчески път с третото поколение потомствени зоографи, внуците на Христо Димитров, поставил началото на Самоковската художествена школа. Идеята за тази конференция възникна благодарение на разговорите, които имахме като колеги в катедра Историческо и практическо богословие на Православния богословски факултет. И тогава коментирахме по принцип възникването на университетите в Западна Европа през средновековието. И в един момент всъщност стана въпрос, че първият университет въобще не възниква в Западна Европа, възниква в Константинопол. Така или иначе тази година имаме кръгла годишна от това възникване на този университет, който е известен като пандидактириум, т.е. образно преведено всеучилище. Идеята е, че това в крайна сметка отговаря на нашите представи все пак за някакъв университет, който, за съжаление, през тъмните векове променя своето име, тъй като променя мястото, в което се помещава. Университетът през тъмните векове е преместен в един дворец, който се нарича Магна Аура. И оттам нататък той започва да се нарича Магнаурска школа, точно казано, известна и с това, че светите братя Кирил и Методий също са обучавани в този университет. Така че корените на университета всъщност не стоят в западноевропейската средновековна цивилизация, а в, даже бих казал, гръко-римската култура с нейните школи в Атина, Александрия и веднага с възникването на този пандидактириум, всеучилище, този университет в Константинопол. И някакси покрай многото годишнини осъзнахме, че и тази годишнина ще бъде забравена, пренебрегната. Те решихме да напомним, че университета всъщност възниква на Балканите, в Константинопол. Искам да поздравя Православния богословски факултет на Великотърновския университет с организирането на такава хубава конференция интердисциплинарна, посветена на връзката на така наречената Магнаурска школа с византийската духовност, с старобългарската духовност и култура, в която участват колеги от нашия университет в Велико Търново, от Софийския университет, от други места, и която макар и в един така съкратен формат, на практика повдига много важни теми, някои от които неизвестно защо много рядко са попадали в полезрението на учените. Така че подобен тип малки на пръв поглед форуми много често имат така сериозни резултати и аз винаги съм ги приветствал. Мога само да благодаря на професор Магдалена Лекоступ и на колегите от Богословския факултет, които организираха този стойностен форум. Благодаря ви на всички, благодаря за търпението, благодаря за съпричастността. Мисля, че се получи наистина една прекрасна среща на академичната общност, която да я свърже с интелигенцията, духовната част от човечеството, която е живяла тогава в Магнаурската школа и този дух продължил през вековете, за да се чувстваме съпричастни и ние днес към него. Благодаря ви, колеги, бъдете здрави!